направо има едни детски, ето толкова големи. Здравствуйте. Здравствуйте. Ого, Украина. А, то ж Булгарія. Організатори. Tu. Dillo, Italia 1, Italia 1. Italia 1. Italia 1. Brava. Ce la mandare. Ce mai n-au, vediamo. Ma ce la vedo! България е номер 1. А? България е номер 1. България номер 1. Си! Айде, четиримата. България е номер 1. В момента се намираме на фестивала, който е Del Folklore Città di Castro. Това тук са модели на явно техни руси и много се пази. Старите са толкова висши, но тази малката е много интересна. Е тази малката, която. А ризите, тяхното прилича много на нашите българските, които са. Така, сега ще дойдем тук насам. Много елегантни, много хубави роки. Силно се съмнявам, че това са тяхни традиционни, може би по-скоро са някои от последните модели. Много са стилни. Супер! Сега отиваме към сцената. След малко ще тръгваме. Чуваме в момента украинците свирят и ние прибираме. Ето там се грижаха и ни снимаха до преди малко. Не знам ние как сме изглеждали, но поне играхме там. На тази сцена играхме до преди малко. И тук правят някакви интересни неща. Там има за ядене, дават джини и разни работи. Тук им са нещо като нашите панаири. И са разни среди и са разни други чудеси. Там диричка наливат. Опа! Нашите девойки украинки и нашите мъже са други.